Здравейте, казвам се Цветан Дешевишки, управител съм на компанията Делион, която официално си партнира с редица международни марки в сферата на напитките, пури, порети, както и шоколадови и захарни изделия. През последните няколко години ние отчитахме най-добрите резултати в историята на Делион и смятам, че ние бяхме в една много добра позиция преди кризата. Смело чертаехме плановете си за развитие. Това също ни даде достатъчно самочувствие да мислим за ребрандирането на компанията, защото в обществото ние бяхме известни като Трансимпорт, компания с 22 години опит на пазара. Но още преди тази пандемия ние решихме, че трябва да си променим лицето. Изобщо без да си даваме сметка, че такава криза ще ни връхлети. Пандемията ни помогна да преосмислим много търговски процеси. Аз смятам, че това беше необходимо препятствие, за да можем да се установим по-добре на пазара. Затова ние направихме реалистични планове, дадохме си сметка, че това, което е било като консумация, трудно ще се върне в мащабите, които е било, но за сметка на това ние трябва да бъдем пък по-близко до клиентите си. Така че преживяванията, фестивалите, които се организират на открито, събитията, които ние правиме за нашите марки, смятаме, че те ще бъдат по-ключови от всякога, защото хората ще искат да продължат да се забавляват. Идеалният служител е този, който е припознал и е приел целите за развитие на компанията, който съвестно гони и постига задачите си, който смело може да даде обратна връзка на менеджмента на компанията, когато нещо не се случва или не работи, не се страхува това нещо да го заяви. Този, който е лоялен към компанията и когато има или вижда проблеми, също да бъдат адресирани към менеджмента на компанията. Идеалният служител е този, в който сутрин виждам желание за работа, виждам го усмихнат, зареден, позитивен с колегите си. За мен бих казал е смелост да представиш един бизнес план, да отидеш пред борда на директорите на компанията или на организацията и да кажеш това ще постигна в следващите 3 години, да може надолу екипа да заяви същото и да поемеш отговорност и ангажимент, че това е пътя и ти ще го следваш до края. И когато след една година се обърнеш назад и си го постигнал, си казваш това е смелост. Когато това си го постигнал 5 години подред, това вече означава постоянство. Като съвети към колегите бих казал няколко простички неща и това е доверявайте се на екипа си, консултирайте важните решения с тях, две глави мислят по-добре от една, по този начин правим екипа съпричастен с всяко едно действие и взето решение, всяка инициатива или проект може да бъде успешен, ако той бъде припознат. А причината много проекти да бъдат неуспешни е, че екипа или не е убеден в тях, или не участва в тяхното създаване и по този начин те не могат да припознаят нуждата. Така че, колеги, доверявайте се на хората си и ги въвличайте.